Бора, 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 бора. Датата е 10 октомври 2013 година, а часът 10 сутринта, когато Тод Педерсен решава да започне своето пътешествие. Целта – да обиколи света, спазвайки три правила – без да ползва въздушен транспорт, да седи най-малко 24 часа в държава и да не се прибира вкъщи, докато не посети всяка държава на света. Мисля, че има някаква част на авантюрист у мен. Работих в сферата на доставките и логистиката в страни, които ми бяха интересни, където по принцип е трудно да попаднеш. Но когато научих, че никой до сега в историята не е посещавал всяка страна в света, без да ползва самолет, бях впечатлен. Реших, че това е моята възможност да съм като Васко да Гама. Посланието на околосветската обиколка на датчанина е символично – да обедини всички последователи на Червения кръст и Червения полумесец. Започнах да се свързвам с непознати и да разглеждам държавите по-отделно. А мантрата е – ето сега съм в България. България е най-добрата страна на света. И моята работа е да разкажа на света защо България е най-добрата страна. Това вдъхновява, обучава и забавлява хората. Със средната си скорост от 5,3 км в час до момента Педерсен е посетил 139 държави и е изминал повече от 18 000 км. След България ще му останат още 63 държави. После датчанинът заминава за Азия, а оттам ще посети включително и Северна Корея. Вярвам, че хората навсякъде са хора. И Северна Корея ще е добро място за посещение. За последните 4 години в пътешествия Педерсен се е срещнал със своята годиница само 14 пъти, като се засичат на различни места по света. Финансирането на околосветското му пътешествие идва само от спонсори, но не и от дарители на Червения кръст. С този проект искам да покажа, че ако сте позитивен човек и оптимист и продължаваш да отваряш колкото се може повече врати, в един момент ще влезеш през подходящата врата. Може би не утре, следващата седмица или месец, но все някога ще влезеш и слънцето ще огрее лицето ти. Защото когато човек се предаде, нищо не се променя. През 2019 година, когато приключи пътуването и е посетил всички 202 държави, Педерсен иска да създаде семейство. За новините ОНР, Виктор Борисов.